Добър ден на вас и на вашите зрители. Поканихме ви на днешното представяне на нашия кандидат на партийните организации в Карлово и Сопот за народен представител в предстоящото 45-то Народно събрание. Преди да започнем нашето изявление, позволете ми да се обърна към всички майки, съпруги, дъщери, баби и внучки с този хубав празник, Денят на жената. Тъй като всеки живот започва с жена, трябва да отдадем и с удоволствие отдаваме своят дан към всички жени. Аз пожелавам, нека всички те да бъдат както винаги обичани, успешни, любвеобилни и грижовни. Мили жени, бъдете градинния камък, облечен в злато, като продължите да бъдете основа на дома и обществото. Защо избрахме този формат? Поради пандемичната обстановка в страната нямаме възможност да направим традиционните си откривания и събирания. Затова решихме двата предизборни щаба на организациите в Карлово и в Сопот да представим по този начин нашият кандидат за народен представител. Смятам, че всички абсолютно в Карловска община и в областта познават нашия досегашен народен представител госпожа Веска Ненчева. Достатъчно е да кажем за нейната работа, да припомним това, което направи за общинска болница доктор Кирил Попов преди 2 години в един тежък момент, когато успя да доведе при нас всички членове на здравната комисия от 44-то Народно събрание. Достатъчно е да споменем ежемесечните срещи с хората от нашата община и многото проблеми, които тя разреши. Затова и двете организации единодушно избрахме тя да продължи своята дейност в предстоящото Народно събрание. На заседанието на областния съвет, на което се разрешаваше подредбата на листата на БСП в 17-ти многомандатен избирателен район, не само заради заслугите на двете организации към дейността на БСП, но и заради нейните лични качества и това, което тя свърши през последните 4 години, даде основание Дуарта Ненчева да бъде подредена на второ място в листата на БСП за 17-ти многомандатен избирателен район, с което я поздравяваме, но и същевременно я натоварваме с задачата, която е свойствена да продължи всички тези добри дела, които започна през последния мандат, с цел на 4 април да се поздравим с една победа, която изключително много ни приляга. Както казах, тук е и председателят на партийната организация в Сопот, господин Станислав Стоенчев, на който сега давам думата. Добър ден и от мен. Днес е празник. Честит 8 март, дами. Продължавайте да бъдете по-красивата част на света. И призовавам всички пълнолетни български граждани, излезте и гласувайте. Не се страхувайте. На 4-4 с бюлетина номер 4. Както каза и колегата Манолов, в Сопот имахме номинирани кандидати за народни представители, но след отказа им и предвид това, че сме номинирали госпожа Веска Ненчева и това е минало през общинската ни конференция, ние заставаме твърдо зад нейната кандидатура. И още един път призовавам всички на 4-4 с номер 4, за да покажем, че не се страхуваме. Покажете разум и смелост и на 4-4 с бюлетина номер 4, преференция 102. Госпожо Ненчева. Здравейте, приятели! Нека да е честит празника ни на всички момичета и жени,
които крепим на крехките си рамене бъдещето на нацията и бъдещето на света. В работата ми като народен представител през 2017 година поех пред вас няколко конкретни ангажимента, които бяха свързани с сферата на образованието, здравеопазването, икономиката, социалната политика и културата. По един или друг начин, през 2017 година ГЕРБ станаха първа политическа сила и аз като опозиционен народен представител не се отказах от поетите отговорности. Напротив, това ме мотивира още повече да се боря и да отстоявам поетите ангажименти. Факт е, че съвместната ни работа с вас не прекъсна и от сърце ви благодаря, че ме приехте като вашия глас в българския парламент. Всички каузи и политики, които защитавам, са плод на общата ни работа. Удовлетворена съм, че всички тези идеи бяха припознати от парламентарната група на БСП за България и намериха място в управленската програма на БСП, с която се явяваме сега на парламентарни избори 2021 година. Искам да маркирам само няколко акцента от тях, които са свързани, разбира се, най-напред с образованието, в което работим за безплатни детски градини и ясли. За прекратяване и подмяна на българската култура и история, пълен преглед на учебните програми и учебното съдържание, защото това ни е изключително важно. Един учебник под предмет, както знаете, това го защитаваме от 4 години, ежегодно увеличаване на учителските заплати. Това е задължително. Имаме изготвена карта образование и икономика с участие на бизнеса, разбира се. Финансово стимулиране и кредитиране на студентите и докторантите. Това е погледа ни върху висшето образование. Адаптиране на образованието към сегашното дигитално поколение и обучение в налагащата се все повече електронна среда. Нови стратегии за взаимовръзката с българите в чужбина. Това е работата ми във втората комисия политиките за българите в чужбина. В това число и работата с неделните училища. Това беше първи акцент, свързан с образованието. Втория, с който искам да ви запозная, е социалната политика, екология и зелена икономика. Тук работим върху, забележете, 6500 лева еднократна помощ за майки-студентки. Тоест образованието за нас е приоритет. Еднократна помощ в размер на 6500 лева за всяко второ и трето дете на осигурени работещи родители, които са се осигурявали поне 24 месеца преди това. 650 лева през втората година на майчинството, сега то е в размер на 380 лева. 250 лева еднократна помощ за всички ученици от първи до четвърти клас. Сега тази помощ не се дава на всички. Безплатни учебници, както нееднократно сме споменавали, за всички ученици от първи до 12 клас. За работещите родители сме мислили и работим върху необлагаем минимум от 500 лева месечно за всяко дете, което навършва за възраст до 18 години. Безплатни лекарства, разбира се, за децата до 14 години и това е работата ни през 4 годишния мандат. Преизчисляване на всички пенсии спрямо средния осигурителен доход за 2017 година, като обхват е над 1 милион пенсионери. Зелената икономика като средство за устойчиво намаляване на бедността и средство за постигане на чиста природа и здрави хора. Намаляване на административната тежест на микропредприятията и леки процедури за дребните търговци и дребните производители. И последното, но не в програмата ни, е благоприятна среда за бизнеса, чрез реорганизация и на изграденото вече електронно управление. Това са само маркери. И това е част от политиката на БСП в управленската програма за парламентарни избори 2021 година. Разбира се, разработили сме предложения по всички сектори. По този начин можем да бъдем солидарни в кризата, в която се намираме сега. Това е пътя за справедливост, за индивидуална и национална свобода. Това е общата ни борба за живота, здравето и работата на всички българи, които се намират в България, както и защитата на националните интереси на държавата ни. Цялата програма, която имаме,
на БСП, може да я видите в официалния сайт на Българска социалистическа партия, да се запознаете. А в рамките на кампанията, тук в предизборния щаб на БСП на улица Хан Крум 8, ще може да разговаряте с мен, да се запознаете с програмата на БСП и да получите достатъчно информация и материали. След призива на моите колеги за смело гласуване, аз също се присъединявам към тях, нека на 4 април без страх и смело да гласуваме и много активно, разбира се, да гласуваме с номер 4 в интегралната бюлетина и преференция 102. Благодаря ви. Благодаря ви, колеги. Като заключение, искам да дам един отговор на поставен въпрос към нас. Какво искаме ние? Аз ще ви го кажа с едно изречение, в което се съдържа всичко това, което желаем и можем да направим и предлагаме на българския народ. Искаме здрава и образована нация, възродена и конкурентна икономика. Искаме държава, в която законите и институциите се спазват и уважават. И желаем бизнес климат, който привлича инвестиции и екологична среда, които отварят входа, а не изхода на терминал 2. Това, както се видях с последните 10 години, ГЕРБ не може да ви го предостави. Затова обръщам се отново и към уважаемите и мили жени. Нека да си спомним великия Сервантес, който е казал, че свободата е на върха на копието, и нека това копие да бъде 4 април, на който призоваваме и ние всички да излезнат смело да гласуват и предлагаме с номер 4 в интегралната бюлетина и преференция 102 за госпожа Веска Ненчева. Благодаря ви! Честит празник, мили, скъпи жени! Купуването и продаването на гласове е престъпление.